Радиоприемница. Близо 6 минути изминаха след 13 часа. Освен, че може да ни слушате на честотите на Радио София, които са 94,5 за столицата, 104,6 за района на Ихтиман, 90.4 за Своге и 100 МГц за района на Боровец. Може да ни гледате и на живо на интернет страницата ни bnr.bg/София. А в студиото вече е Андрея Пунчева от екипа на TEDx Витош. Еднодневното събитие, което събира лектори, демонстрации, видеа от формата TED. Всъщност, то ще се проведе на 27 януари следващата година в театър Азарян. Темата е обявена като щастливците и лекторите ще споделят своите виждания и идеи за щастието. Добре дошли! Добре заварили, както се казва, и здравейте на слушателите на Радио София. Макар българската публика да е запозната с формата TED и с TEDx, все пак да споменете какво точно представлявате. Накратко какво ще правим. На 27 януари, както вие много отбелязахте, това е събота, идеята е да правим едно прекрасно, така си мислим ние, това ни е идеята, прекрасно еднодневно събитие, конференция, както искате го наречете, в което излизат серия от лектори. Всеки един от тях говори в рамките на до 18 минути, какъвто е и световният стандарт на TED, както на TED по света и съответно TEDx, т.е. независимо организираните събития. Лекторите говорят в рамките на 15-16 до 18 минути и всеки един от тях споделя не толкова своята история, колкото идея, която си струва да бъде споделяна и предавана нататък. Като най-хубавото, човек може да зададе въпроса какво значи идея, която да бъде споделена. Аз вярвам, че всеки един от нас, ако не е в момента, то в един етап, разни етапи на живота си има такава една идея. Нещо, което го движи, което го кара в 1 часа през нощта да не може да заспи, защото си мисли за това нещо, как може да бъде направено, как може да бъде доизкусорено, с кого, къде, как. Нещо, което го кара да върви напред и го чувърка в мозъка му в много хубав смисъл, естествено. Тоест това е идеята на събитието. Събираме хора, които са вдъхновяващи, успели и иноватори по някакъв начин, вдъхновяващи. Успели хора, които с положителния си примери, най-вече интересните си идеи, които да не сме чували, да не са популярни вече, усвоени от обществото, да вдъхновяват и всеки един от нас да прави нещо пък свое собствено. Не е идеята толкова да копираме, да имитираме другите, колкото да открием това, което всеки един от нас ни движи и съответно да живеем малко по-интересно, по-щастливо. Всъщност, ако погледнем в историята на TED, лектори са били наистина не само обикновени хора, но и доста популярни личности, бивши президенти дори. Абсолютно. Което наистина свидетелства, че все пак наистина този лектор трябва да бъде вдъхновяващ, достатъчно интересен за публиката. Казахте за ограничението, 18-минутното ограничение, в което те трябва да изложат своите идеи. Има ли някакво друго изискване, което е така поставено пред тях? На първо четене не се сещам. Ясно е, мисля, защо са 18 минути, защото всеки може да говори дълго и обстоятелствено. Идеята да бъдем максимално кратки и максимално точни, защото иначе съществува на опасност да се разлеят нещата. Иначе другото, което мисля, че е повече от ясно, е, че това не е платформа, на която хората да продават и да промотират някакъв продукт. Независимо какъв точно, няма значение, но идеята е наистина да става въпрос за това, което движи човека като концепция, като идея наистина, както и слогана, която си струва да бъде споделена, а не продукт или дори пак казвам човешка история. Не е идеята не е хубаво да се говори толкова на кого какво му се е случило, а какво е научил от това или как това може да бъде полезно на други хора. Така да го кажем. На мен много ми харесва и това начина, по който всъщност вие представихте тази седмица, която в момента тече и всъщност завършва с днешното предаване. Как да говорим публично? Какво е общуването в публичното пространство? И е чудесно, че има поводи да се обсъжда тази тема, тъй като имаме какво да си кажем за негативизма, който съществува не само в новините. Да, това е първото, за което се сещаме.
Не само в новините, в начина по който общуваме, в онлайн медии, форуми, социални мрежи и така нататък, съществува един акцент върху негативизма, който е точно обратното на това, което и ние искаме да направим. Затова и темата е щастливците, в смисъл на успелите, на усмихнатите хора, на тези, които се движат напред и които вървят на контра на те наречения хейт. Дали този хейт ще бъде онлайн или не, но които в публичното пространство искат да присъстват с една положително усмихната роля. В тази връзка трябва ли да има пък едни норми, които те трябва да спазват самите лектори при представянето на своите теми, свързани с това пък доколко да бъдат грабващи за самата публика или пък наистина да се придържат към една такава етична рамка, която да спазват? Комбинация от двете. Да, такава една етична рамка. Това е нещо, което и вътрешно го усещаме повече, отколкото може да се опише в едни правила. Категорично има етичната рамка, има го и момента, в който искаме да бъде грабващо и интересно за хората, които ще дойдат да присъстват на събитието. Тук само ще спомена, че вече повече от 1/10 от билетите са приключили, в смисъл изкупени са. Остават над 80%, но те се продават в рамките наистина на няколко дни, т.е. има интерес към събитието. И подозирам, че има интерес, защото, връщайки се към въпроса ви, защото не е събитие, което търси излишна сензация. Нека да е грабващо, но нека да не е събитието, в което ще, как да го кажа, шок и ексклюзивно не са думи, които ще чуете там. Споменахте малко по-рано, преди да започне предаването, че част от лекторите вече са ясни, но пък все още продължавате да оговаряте и други, които ще присъстват на това събитие. Всъщност, наистина, колко души смятате да се изявят? Сега признавам си, първоначалната ни идея малко ние се заиграхме с петък 13, когато миналата седмица по това време точно започнахме продажбата на билетите. Петък 13 ни беше точката на отскок. С идеята да докажем, че няма суеверието нещо, за което можем да се забавляваме, обаче не искаме да го приемем твърде на сериозно. В тази връзка идеята ни беше да имаме 13 лектори. От това, което обаче изглежда, е, че ще бъдат повече от това. Точната бройка не мога и не искам да казвам за сега, но става въпрос за по-скоро между 15 и 20 лектора, вероятно. Нещо такова се очертава, тъй като събитието е целодневно. Някои от тях ще съчетаваме всичко от изпълнители, какъвто е, да кажем, Марио Хосен. Той е вече един от официално потвърдените лектори, знаете, виртуозен цигулар, български и с българо-австрийски всъщност. Той е един от присъстващите, това е един човек, който ще изпълнява музика, но и ще говори. Ще има други хора потвърдени, включително от чужбина, които също така ще има повече от един вид изпълнение, артистично условно казано. Ще има музика, ще има изкуство, ще има всичко от бизнес, ако щете, и тази по-корпоративна, в хубавия смисъл на думата среда, всичко от бизнес, изкуство, вдъхновяващи хора в сферата на общественото здраве, на благотворителни каузи, на наистина всевъзможни неща. В момента ми идват тези 2-3 неща, но истината, че имаме хора от вече в някакъв етап на потвърденост, които са от може би 10-12 различни поне сфери, включително потвърдени хора, световни имена, водещи на американски ток-шоу и така нататък. Всъщност за тези видео разговори, които ще се случат, освен и лекторите на живо. Не, говорим за американски водещ, който ще дойде до България на живо. Също така, естествено, и по лиценз, като част от TEDx събитие, винаги е предвидено, и това е нещо, на което също обръщаме много внимание, да има видеа, много интересни видеа от Световната библиотека на TED. И там видеята наистина, ако не бъркам, са стотици хиляди. Ще подберем някои от много подходящите за нашата тема щастливците, които да се вписват и да бъдат нещо, което не е било виждано популярно в България. Само след малко обаче разговорът ще продължи, но преди това ще чуем музика.
Вие сте с радиоприемница по Радио София. Продължаваме разговора с Андрея Пунчева, един от организаторите на TEDx събитието, което ще се проведе следващата година на 27 януари. TEDx Витоша, щастливците. Всъщност не уточнихме защо точно това име сте избрали. Харесвахме го това име сега. На първо време, всъщност първо дойде TEDx Витоша, след което започнахме да мислим тема, което не е задължително, но искахме да има тема, която да по някакъв начин да обединява всичките лекции, които ще се случват. И почнахме да мислим. Първоначалната идея беше да бъде по някакъв начин интерпретация на човека и човечеството и обществото ни, разположено някъде по средата между природата, от която идва, и града, който е създал. И оттам така се продължи мисълта ни и творчеството ни в тази насока, че се замислихме за, разбира се, Витоша като планината, Витоша като булеварда, централния място на силни емоции, и се сетихме за Леко Константинов, който, знаете, освен основоположник на този вид на планински, ако щем, туризъм в България, естествено е наричан и щастливеца. И оттам решихме, че дойде щастливците, и в момента, в който го изрекохме на глас, просто беше ясно, че това е. Хората, които бяхме в стаята, това беше момента, светна лампичката, и решихме, че това е темата на събитието. Хареса ни идеята за положителния пример, както говорихме преди малко. Има нужда от повече акцент върху положителното, което всеки от нас може да допринесе, и тук не става дума за някакво, ако щете, хипарство, в което всички постоянно да прегръщаме дърветата и да постоянно да ходим безкрайно усмихнати. Ясно е, че на всеки деня му започва по един начин и завършва по съвсем различен. И в двете посоки. Но да си припомниме, че има хубави неща и че постоянно можем да надграждаме себе си, можем да правим по-хубави неща, можем да сме по-градивни, отколкото деградивни и регресивни, мисля, че е хубав повод да си го припомним. И затова и когато каним лекторите ни да се включат, ги питаме първо каква е идеята им, която те имат, която да си струва да бъде споделена и която да заслужава и вниманието на тези 500 души, които ще да ги гледат на живо, защото ние се отнасяме с много отговорност към това, че някой отделя една събота цял ден, за да дойде да види тези хора. Първо ги питаме наистина каква е тяхната идея, и естествено продължението на този въпрос е как се вписва в идеята за щастливците, дали ще бъде на индивидуално или на по-широко обществено ниво. Нещо, от което други хора, освен естествено самия лектор, ще им бъде полезно да го чуят. Според вас това ли е ключовото, което ще накара хората да дойдат, да чуят наистина положителния пример, начина, по който всички тези лектори се стремят да подобрят качеството на живот, наистина да накарат по някакъв начин околните да видят, че има нещо, което може да ги провокира да бъдат по-добри? Да, мисля, че има няколко фактора. Първо, само по себе си няма какво да се лъжем. TED и TEDx съответно са, TEDx, пак казвам, независимо организираните събития, каквото и нещо, са много силни марки по света. Тоест много хора, без да знаят кой е лектор, и аз, тъй като самата аз съм ходила на TEDx събития в миналото, съм била готова да си взема билет без да знам кой е лектора, защото форматът е такъв, че предизвиква наистина само най-хубавото. И така се каже, толерира и търпи само най-хубавото и най-интересното. Това на първо място. Другото нещо, което смятам, че не трябва да се забравя, е това събитие. Ние приканваме хората да дойдат не просто като зрители, а като участници. Те с енергията си, времето, което отделят, пак казвам, с всички тези, с присъствието си, с приятелите си, с които са дошли, участват в едно такова събитие, защото то не става въпрос целодневно да седим в една зала и да не мръднем от нея, напротив. Има няколко, 4-5 те наречени кафе паузи, обяд включително, в който да има предостатъчно време това, което сме видели на сцената, да го обсъдим с приятелите си, да се запознаем с нови хора. Тоест тази част на опознаването на други хора извън тези, с които сме дошли, е много важна. На първо място са лекторите, да, това е основна причина да дойдат. На второто място е да се запознаят с други, да завържат нови познанства, които са им полезни и приятни. И не на последно място, естествено, не е случайно, че сме избрали месец януари за това събитие по две причини. Първо,
На 13 януари е 155-та годишнина от рождението на Леко Константинов, към когото правим, да кажем, реверанс, жест, вдъхновение сме от него. Събитието не е посветено изцяло на него, но правим жест към него. Тоест и това ни вдъхнови тази годишнина 155-та от рождението му да направим в този месец конференцията. И напълно сме наясно, че Коледа е едно прекрасно време, след което малко началото на годината не е толкова... Малко понякога е трудно. Понякога заради студеното време и така нататък малко ни се иска да си останем вкъщи. А пък ние като организатори на TEDx Витоша искаме да поканим хората да не го правят това нещо в една конкретна събота, да имат повод да ги извлече от удобния креват в събота сутрин и да прекарат един наистина много усмихнат и вдъхновяващ ден. Дано наистина повече хора дойдат, макар че има ограничения, доколкото разбрах 500 точно 500 души. билета, от които пак казвам вече около 60-тина, нали, тази цифра се променя, но 60, може би малко повече, вече са продадени и те повечето бяха продадени още в първия ден. Имахме едно намаление на билетите, което беше те наречените късметли. Т.е. са ни 27 билета заради датата 27, които бяха с намалена цена, те отидаха за 10 минути, което за нас беше страхотна индикация, че хората имат интерес към това събитие. И сега знаем в България и не само. Билети се продават в последния момент, тъй като хората изчакват до последния момент да видят дали всъщност им се ходи, дали ще могат. Напълно разбираемо, аз също го правя. Но като гледам има интерес, така че приканвам тези от тях, които със сигурност искат да дойдат, да си ги вземат по-рано, за да не останат разочаровани. Тези, които не са сигурни, с удоволствие ще ги зарадваме в идните седмици с това, кои са лекторите, обявявайки ги поетапно. За сега всъщност са ясни само 5 от само петима, да, които обаче са достатъчно популярни личности или пък поне известни в сферата си. Да. Ако искате, може да ги споменем. Те са и на сайта ни. Да. Момчил Кюркчиев е първият. Той е основател на компания, която в момента в Силизиевата долина. Българин много смял в Америка и вече и по цял свят. Темата тук е IT, новите технологии, нека така да го наречем. Няма да издаваме повече от това, за което Момчил ще говори, но Момчил Кюркчиев, особено в своята сфера, е изключително популярен в България и по света. Втория, Марио Хосен, споменахме вече, виртуозен български цигулар. Има концерти по принцип в НДК. Не сме първите хора, които са го канили, мисля, на такъв тип събитие, но до сега на TEDx не е бил в България. Който малко се притеснява от времевото ограничение. От времевото ограничение, да, тъй като той каза, че 18 минути трудно, но ще да се впише в тях, но той ще свири и ще говори. Биляна Савова, която след малко ще чуем, която е основател на фондацията Мога сам. Човек много емоционален, успешен в своята област като графичен дизайнер, но най-вече оцеляващ. Това мисля, че нека да кажем само толкова, повече ще стане ясно съвсем след малко. Четвърти Евгений Димитров, който е фотограф, основател и на една от най-големите български агенции, фотоагенции в страната ни, който пък се занимава и с страхотна кауза извън това, до някъде извън това. Всъщност, обикаляйки България, открива много, всъщност малко известни, но много красиви места, които заснема и всъщност е радетел на идеята за да опознай родината, за да обикнеш. И на последно място, на последно смисъл от обявените, е един индиец, който се казва Амитаб Вардхан, който строи кина по цял свят. И в ерата, в която уж все по-малко хора ходят на кино, има много какво да ни каже и за емоцията на кинопродукцията, на това да отидеш на кино, как индустрията му се е променила през последните, да кажем, 10 години, в които можем много по-лесно да гледаме онлайн филми. И индийската гледна точка за щастието, смятам, че е нещо, което рядко чуваме в България. 27 януари 2018, TEDx Витоша, щастливците. Мястото е прекрасното. Това е нещо, което много ме вдъхновява. Прекрасната зала 2 на НДК. Прекрасна, ако някой е бил в последната около година, откакто е реновирана, знае защо. Изцяло реновирана, освен че сцената е кръгла и се върти, амфитеатрално разположено с страхотно озвучаване. Лоби, пространството извън залата
е с уникален дизайн, който е много цялостно, много хубава хромка. С едни, ще видите, едни висящи обувки от тавана, с една огромна витрина, с обувките на съответни наши български артисти, които са играли да кажем, в Татяна Лолова в ролята на Еди кого си в Народен театър Еди коя си година. И виждаме обувките на Татяна Лолова. И такава, това е една витрина, която е сигурно 15 метра дълга, с, да кажа, почти цялата българска модерна история. Значи и мястото не е никак случайно избрано. Мястото съвсем не е случайно. Благодаря много за този разговор. Андрея Пунчева, един от организаторите на TEDx Витоша. Само след малко ще чуем и един от лекторите на събитието, която ще разкаже всъщност какво точно ще сподели с всички, които решат да дойдат и да слушат. Това е Биляна Савова, но само след малко. Сега ще чуем музика.